свят, в който всеки е убеден, че е различен, има нещо, което изконно ни свързва един с друг. И ще можете да го откриете в книгата «Жажда» на българския автор Захари Карабашлиев. Тук ще станете свидетели на събуждането в реанимацията на един оцелял по чудо човек, който е в ситуация, в която единствено може да чува какво говори неговия съсед полегло. Но разказът от съседното легло малко по малко прераства в една замисляща история за човешкия живот и търсенето на отговор на въпроси като този. Трябва ли животът да ни отнеме най-скъпото, за да ни срещне с най-важното? Жажда развива много екзистенциални теми, като тази за слепотата на ума. И за това виждаме ли когато гледаме, чуваме ли когато слушаме и успяваме ли да оценим напълно живота си. Захари Карабашлиев е носител на наградите Български роман на годината за 2018 година. На Национален дарителски фонд 13 века България, роман на годината на фундация ВИК, Хеликон, Аскер и други. Негови разкази и пиеси са публикувани в книги, сборници и изписания, превеждани на много езици. А книгата «Жажда» е една история започваща от физическа жажда и завършваща с жаждата за живот, закодирана във всеки от нас.